Вече запукай го. Дай интервю на BTV, в ефира на BTV. Ти се спреш? Се спреш? Не, няма. Ще бягаш? Чакай, няма. Кажи, бе. Ще бягаш ти. Дай интервю на BTV ефира. Присъ. Аз съм умрял доле. На призонки в умрял. Абе, първи че... Здрасти го. Стой мене, бе. Дай интервю сега. Иван тук си дел. Нямо. Иван тук. Не, нямо. Умре ухото. Педера си умре, бягаш ухото ни. Абе, дама към етапа ухото ми, бе. Еми, спри. А свирки ли иска да ми правиш, бе? Ти, нали, обеща тук на килията, че като напуша, ще седиш в килията и ще изиграеш нещо. Нямаш цигари, не изпълняваш заповеди. Аз се е бил И сега се легнеш, а? добре ли кучите? Да. Булка няма да вземаш, бе. Какво не вземеш? Булка. Каква булка? Това булка, да факт. Булка! Уйде го френа, че да еба. Снимай се тебе да се видиш меш, не? Еми, че те говори, же. Затворени очи на китайците. А сега, Да. ти май не си вреде. Как не съм вреда? Ти имаш сега представа къде си? Не, ти имаш ли Еми, представа? де я знам, аз тебе питам. Да, 47 макилия сме в Бургас. Интервю му дам Мичо Гарата, държи телефона. Аз да пресняйте да пушам. Да знаете, Мичо Гарата. А ти кой си? 470, аз съм котак, гараш бе. 470, сега прави клип, ръчме да ме гледа после, защото малко куче не ме види. Ай, с Богом. Аз съм черна капалката. Ай, графия. То кой иска? Кой иска? Сега ще покажа кой иска. Сега гледаш ли кой иска? Сега има... Май ще едеш от той пак. Става майска, влече. Ти някакви обвинения към Стефчо ли имаш предвид? Той човека? Той човека, виж. Човека добре. Хапва си. Слушай, животно. Ти как се чувстваш? Аз? Ти пуши ли? Не си. Пушил съм, да. Пушил ли си? Кога пуши? Сега с вас. Сега аз помислех, че за вчера говориш. Ние с вас пушим. То дебеля, кой тук е? То дебеля. Къде дойде? Баща му на котака. Пак до тебе стигаме. Пак ти си виновен за всичко. Аз ти се мене, езикай си котака. Еми, всичко опира до тебе под камана. Все едно ще... Пак всичко опира до мен, Той хем баща ти. Работа е за там, че хем ти баща и бе майка ти и хем ти ортак. Имате вече голямо циганско, вече племето е циганско-турско. Че си го кажа циганско? Циганско-турско, защото пак до мене се опира работата. Циганен, турчен и ти си българен. Какво става? Аз съм гръка. И ви сте цигани. Аз съм гръка. Не ли те? Аз съм грък. Толкова ли карайко? Аз съм изибал цялото ви племе. Той човек така, щом са снела сте братовчетки, от братовчетите почваме.
Така е под камайна. И чакай, виж кой дойде. Не го пуска. Ще изтърва телефона. Ще изтърва телефона. Нема предизвикай. Казвам ти. Тръгваш се правиш на каратист, а? Не ритна чаршафите, ще им изтапаш чаршафите. Те тикат котака. Тикат каратиста. Ей, Те седиш. запис.